Здравейте, приятели! Сега ще направим анбоксинг на една ефтина китайска макара, която току-що пощаджийката ми донесе. За радост не ни спряха на митница, за да не направим на вратата, да отворим и да видим какво има вътре. Малко с ножичка. Цъпта. Има търпение да отварям тези неща. Ето макаричката, марка Mavos. Модел Pioneer. Бейт кастъм макаричка. И да видим сега за какво става въпрос. Ето я. С две шпули. Бях говорил с продавача за една допълнителна шпула, но не ми е пратил. Сега ще му пиша да се разправя, не ми е пратил допълнително. А може и да я пратил допълнително. Накрата беше нещо от сорта на 40 долара, даже по-малко. С хубава дръжка с коркови кнопчета. Две шпули. По-дълбоката, по-плитката. Така, магнитна спирачка с 5 магнита, има става за още 5, където ще сложа още 5 магнита. Премерим колко тежи шпулите. Да видим сега теглото на шпулите. По-дълбоката шпула тежи 12,6 грама. Плитката шпула, която също повече ми интересува, тежи 8 грама. Едно много прилично тегло за шпула на китайска макара. Хода на макарата е приличен, без да е много гладък. Аз все пак и сравнявам с доста по-скъпи макови. Много вероятно и да няма смазка. Съвсем скоро ще отворя и това ще се види. Нещо, което най-много ми харесва тази макара, е дръжката. Карбонова дръжка, късичка. Хубави коркови кнопчета и много вероятно тази дръжка да си я сложа на някоя от другите макари. Сега, както се досещате, мили приятели, на нашето красиво червено пионерче му предстои една много сериозна дисекция, като ще го разпадна на съставни части, за да видим какво представлява отвътре и заслужава ли си тази обидно ниска цена от 30 долара. Няма да снимам целия процес по разглаването, а ще се включим отново, когато вече всичко е разглобено и разпаднато. След което ще го сглобя наново, като ще съм измил всички части и ще съм ги смазал с качествена смазка. И когато вече е сглобено наново, ще пристъпя към полеви тестове, които ще представя в следващото видео. А сега да се заплащаме с дисекцията. По нашето китайче е вече разпаднато на съставни части. Един бърз поглед, след което ще разгледам някои частите малко по-подробно. Ето е предавката. Алуминиева корона и бронзов пинион. Производителят твърди, че короната е от авиационна алуминия. Ето е пиньона. Пиньона се опира на два лагера, което е много добре. За сравнение на Shimano Casitas и Daiwa Tatula се опира само на един лагер, когато шпулата е извадена.
точно когато се караш полуто, ползва лагера на шпулата. Тук си си два лагера само за пиното. Тоест може да се върти и си сваля на шпулата. Остта също се опира на два лагера. Както и стоп лагера, не се пълнят от тук. Долния лагер по някаква причина е открит на руски. Лагерите на шпулата 10 на 4 на 3 мм има прилична инерция и добре се върти шпулата, но може ги ще ги сменя с хибридни, за да видя какво мога да постигна като максимален резултат от макарата. Спирачката линейна магнитна с 5 магнита и с още 5 места за допълнителни магнити с размери 5 на 1,5 мм. Ще добавя 5 магнита, ако намеря откъде да взема. Въпреки че и с тези си работи прилично, но за леки примамки с 10 магнита ще е по-добре. Основата на дръжката са стулки и няма никаква смазка. Ще ги смажа след като събера макарата, да не ги разбавя тях сега. Абсолютно никаква смазка няма иначе от тях. За разлика от самата макара, в която си имаше смазка, сина на цвят. Не знам, това е така, че съм измил и ще сме нас по-хубаво. Разконечникът е метален, от една страна се опира на втулка, от другата в корпуса, така е на повечето макари. Видя, че е метален. Интересно, че лагерите са обявени от производителя като 10 плюс 1. Аз преборих 6 плюс роковия лагер топа. Къде са другите 4? Явно броят и втулките за лагери, но пък ако броят втулките, тогава трябва да са не 10 и 11, понеже има една втулка на безконечника и още 4 на кноловете на дръжката, стават 11. Е много странно, като си измислили 10. Както и да, не е толкова важно, 6 лагера, 6 истински лагера си доста добре за такава кара. Пака на предавките, както и рамата, са пластмасови, съвсем нормално за макара за 30 долара, но ми направи хубаво впечатление, че тук има метална вложка, тук седат лагерите на пиньона, и един от лагерите на шпулата. Както и тук се навива капачката, на която притиска устта на шпулата, освен спирачка. И с метална резба е много по-добре, отколкото ако беше пластмасово. Така че тази метална вложка е много хубаво нещо. Шпулите са прилична изработка, като ги сравнявам с други китайски шпули, които са на за другите макари, като цената на тяхната цена е колкото на цялата тази макара. Но тук става дума за две шпули и макара на цената на една китайска тунин шпула. Но като има предвид, че приката шпула 8 грама, това направо е феноменално. Големият минус, разбира се, е пластмасовата рама, но за тези пари макара с метална рама не знам да има и е абсолютно среда на нещата. Защо минус? Защото се захваща капачката с самонарезни винтове, които след много отваряне и затваряне най-вероятно ще почнат да се прецакват дупките. А също и все пак пластмасата се предполага, че може би малко поддава. Появяват се повече луфтове. Може би и шпулата няма да се върти чак толкова идеално, колкото метална рама и капачка, но това е само на теория. На повечето макари паразитката и колелото на безконечника са пластмасови. Капачката на осевата спирачка е метална и, както вече казах, и разбата, където се навива, също е метална, има ложка. Механизмът за освобождаване на шпулата си е стандартен. Си има метални части, където трябва.
Това ще приключвам погледа върху карантията и ще се взема с събирането на всичко това на куп. Макарата вече е събрана и съм и навил конец 0,6, около 40 метра. Предстоят полеви изпитания, които ще споделя в следващото видео. Както виждате, вече не е снемата дръжка, разменил съм я с дръжката на бута ми, което ми любим и го ползвам много по-често. Много опасна тази хубава дръжка, карбонова, скоро пипна общата. Но и негова дръжка не е лоша, въпреки че не е толкова красива, дори може би по-качествена. И съм я сложил на китайчето, като с тази дръжка ще го тествам вече, какви примамки и дистанции ще постигне. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала ми, може да ми задавате всяки въпроси в коментари, ще отговоря абсолютно на всички. Наслука и до нови срещи!